Още по темата за видеонаблюдението в детските градини говори психологът Ивайло Ябалкаров. Малки разговори на големи теми. Среща по повод ранна превенция на употребата на алкохол от непълнолетни. Рекорден брой участнички на предстоящия турнир по художествена гимнастика за Купа Берое. Госпожи и господа, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Липсва информиран избор сред родителите относно последиците от поставянето на видеокамери в детските градини. Това каза психологът от Комплекса за социални услуги и семейства Ивайло Ябалкаров. Той самият е баща на дете в детска градина и не желае то да бъде снимано. В момента сред родителите в Стара Загора върви анкета дали да бъдат поставени видеокамери в детските заведения. В градината, в която ходи моя син, беше поставен списък, в който всеки родител трябва да се подпише дали е съгласен или не е съгласен. Това, което се опитахме да разберем от учителките, малко повече за това какво ще се прави, ако бъде, примерно, се вземе решение да се поставят камери, кой ще ги наблюдава тези камери, в какви случаи ще можем да гледаме записи, дали, както се чуваше, всеки онлайн ще може да гледа за своето дете и децата в градината. Но така или иначе, поне не можаха да ни дадат повече информация за това. И аз така малко се губя в смисъла на едно такова допитване, ако то не е съпроводено с все пак някакво разяснение или... Вие нямате някакво... информиран избор, така да, да го кажа. Абсолютно. От това, което казвате, аз такъв извод си правя. Ами аз не се чувствам да мога да взема така информиран избор. И аз вземам избор на база на това какво мисля като човек. Да, и като специалист в тази сфера. И вие сте специалист, но други хора не са, което пак ги поставя в ситуацията да... Не знам, някакво по-първично такова решение да вземат. Абсолютно. Какво решение всъщност да се вземе, като не знаем какво следва от това? Къде, да. Колко ще струват първо? Дали е способна общината да направи това? Второ, кой ще гледа записите, както вие казвате? Трето, каква е гаранцията за конфиденциалността на тези записи? Къде ще се съхраняват? Да. След колко време ще се унищожават? Да. Дали учителите самите са съгласни, защото и те ще бъдат снимани. Mm-hmm. Много въпроси са. Да, и как ще се тълкува всичко това? Един и какво запис, като имат камери? Да. Защото така или иначе темата за насилието, както вие споменахте в анонса, в момента е доста актуална. Аз бих казал, че това е най-актуалната тема в нашето общество, макар че да се опитваме да я така замаскираме с идеята за или против Истанбулската конвенция. Но насилието е навсякъде и ние се сблъскваме с него постоянно. И наистина, кой как тълкува насилието? Дали насилието ще бъде един по-така грубо изречен израз или насилие е шамар, който удря на детето? Дали ще бъде психическо, т.е. вербално или физическо? Това или пък, може би, някакъв вид неглижиране на едно дете спрямо друго дете. Т.е. на едното обръщаме повече внимание, на другото не. И родителите се ядосват заради това, че на тяхното дете не е обърнато повече внимание. Така че има много въпроси, които изникват, но поне аз нямам отговори. А какво решение? Вие какво по принцип мислите за камерите? Аз лично съм против това да се поставят камери, които някой да наблюдава и учителите, и децата. Поради проста причина, че първо, според мен, това насилието над деца в градините е следствие, а не е причината. И ние, опитвайки се да се борим с следствието, замазваме проблемите и това не решава тези проблеми. По-скоро трябва да се види какви са причините и да се опитаме с тях да се решим. От друга страна, аз съм против моето дете да бъде наблюдавано и записвано и наистина да не знаем какво се случва с тези записи. И както казвате, не смятате, че това ще реши проблема. Да, и мисля, че също това е проблем с така доверието в обществото. Тоест, ние по един начин показваме на всички учители, на абсолютно всички, на вас не може да ви се има доверие.
което за мен е проблем. В крайна сметка... Да, нарушава се при всички случаи комуникацията да. Изградена на доверие, което е смисъла на това обучение и възпитание, по-скоро в най-ранната детска възраст. По-скоро ние оставаме децата си, доверявайки се на учителите си. Да, има такива проблеми, които изникват и може би малка част от тях се появяват по медиите, но в крайна сметка наистина трябва да се тръгне да се търсят причините за насилието, а не следствието от това насилие. Продължаваме с полицейска хроника. Пребито 19-годишно момиче и поредните заловени пияни и другирани шофьори. Ето подробностите. На 14 февруари в полицията в Казанлък е получено съобщение от спешния център за прието лице, нападнато от непознати такива. На място е установено 19-годишно момиче от село Копринка, която заявила, че на същата дата около 20 часа и 30 минути в Казанлък, ЖК Исток, две непознати лица се застигнали в гръб и се нанесли побой, след което се отнели от джоба на якето и сумата от 20 лева. В резултат на ударите момичето е получило комоциохематом на ляво око, настанена е в болницата в Казанлък без опасност за живота. Също вчера, 14 февруари, в полицията в Казанлък е започнато бързо производство за престъпление срещу мъж на 53 години от село Бузовград. Около 11 часа вечерта управлявал лек автомобил Volkswagen Jetta след употреба на алкохол от близо 2,11 промила в издишания въздух, установено с техническо средство. Също вчера в Стара Загора на улица Августа Траяна е спрян за проверка лек автомобил Мерцедес с 30-годишен водач. Същият се е държал неадекватно при тестване с техническо средство. Е отчетено наличие на амфетамин. Образовано е бързо производство. Лицето е задържано за срок до 24 часа. Среща по повод ранната превенция на употребата на алкохол от непълнолетни се проведе днес в основно училище Кирил Христов, Стара Загора. Националната програма «Родителски срещи. Малки разговори на големи теми» се провежда от 4 години, но за пръв път е в града на Липите. Програмата за ранна превенция на употребата на алкохол при непълнолетни, родителски срещи, малки разговори на големи теми гостува за пръв път в Стара Загора. Инициативата на Асоциацията на производителите, вносителите и търговците на алкохол Spirits България се провежда от 4 години. За мен най-важното и ценно нещо в програмата е тази възможност да работим с родители и всъщност да ги подсещаме, че сега е момента да говорят с децата си. Естествено с фокус върху превенцията на алкохола, но всъщност да си говорят по всички важни теми, които предстоят, които са част от едно съзряване на децата ни. И тъй като сме във времена, в които всички се притесняваме понякога дори малко повече от необходимото, за това как се развиват децата, какво се случва с тях, в каква среда са, ние вярваме, че родителите и училището са двете значими фигури в живота на децата, които могат да го подкрепят в това да си поговорят, в това да извървят този път. И се радвам изключително много, че тези срещи имат такъв успех и че всъщност, когато поставим родителите в различна атмосфера, която наистина не е в класната стая, и те да са в ролята на децата, които слушат напътствия или понякога критики, всъщност родителите идват и са отворени към това да задават въпроси и да се вълнуват. И програмата нещо, което много ценно ни даде и на мен ми даде като пореден знак, е, че всъщност родителите имат много нужда да бъдат подкрепяни и привличани към това как да говорят с децата си, какво се очаква в развитието на децата им и да бъдем от едната страна всъщност родители и училище. Целта е екипът на програмата да се срещне с учителите на четвъртокласници и училищните психолози в специално обучение в Стара Загора, а малко по-късно да реализира и поредица от родителски срещи в неформална среда. Първият съвет, който даваме, е говорете с децата. Много често всъщност се оказва, че част от проблема идва от липсата на комуникация. Част от проблема идва от това, че родителите не знаят какво се случва, че децата не споделят. А наистина е много важно да знаят. Тоест тази връзка ние насърчаваме максимално. Друг важен съвет е бъдете търпеливи. Ще ви разкажа една случка. Всъщност той е процес. Дори сега, докато пътувахме насам, пак говорих с мой приятел, който е родител. Много често се случва така, че
приятели, които са родители и децата им влизат в пубертета, се обаждат и казват какво да правя. Като много често на тях това им е за първи път, а както ние къде на шега, къде на сериозно си казваме, ми на нас не за 13 или 14 път, в зависимост от стажа, който имаме всеки от нас. Много често се случва така, че родители си мислят, че само на него му се случва детето му да влезе в пубертета. Че само на него му се случва детето да претърпява промени, например, да си сменя настроенията през 2 минути. Че само на него му се случва изведнъж детето да бъде много, много, много агресивно и да отхвърли авторитета му. А това се случва на всички, включително и на мен, включително и на всички нас най-вероятно. Така че е много важно наистина родителя да бъде търпелив и да знае, че и това ще мине. Този период ще отмине. Но ако родителят е бил търпелив през цялото време, това е много добра инвестиция в бъдещето. И последния, може би, съвет, който аз бих споменал, нататък ще дам думата на Яна, е, той е моя любим, признавам, е говорете с учителите. Обучението на учителите и психолозите от училищата в Стара Загора и региона ще се проведе в основно училище Кирил Христов. Спортните новини. Осмо издание на турнира за Купа Берое ще се проведе тази събота в Общинска спортна зала Иван Вазов. Тази година ще има рекорден брой участие. Над 400 гимнастички от страната и чужбина, съобщи старши треньорът на Берое Антонета Терзиева. Рекорден брой гимнастички над 400 от страната и чужбина ще вземат участие в международния турнир по художествена гимнастика за Купа Берое. Републиканското състезание е традиционно, провежда се за 8-ми път и започва на 17 февруари. И тази година имаме чуждо присъствие, в смисъл чуждестранни отбори от Молдова, от Украина, състезателка от Чили и от Гърция, много състезателки. Радваме се на българско участие, 33 български клуба. Това просто е рекорд от досега проведения. И се наложи някаква промяна в регламента, тъй като се оказа, че залата е заета. Можеше да започнем от петък. Имахме така предвидени финали в първоначалната програма, но за жени и девойки старша елитната възраст, но се наложи да ги премахнем, тъй като не е достатъчно времето поради многото участници. Което всъщност не е много окей, но все пак се наложи, защото много докъсно ще продължи състезанието. Защото състезанието е двудневно. Да, започваме в събота сутринта на 17-ти, рано от 8:30, с най-интересната възраст жени и девойки старша. Това са най-силните състезателки на България, които ще кандидатстват след 2 седмици да се преборят за място в елитната група. И с това приканвам феновите, въпреки ранния час, да дойдат, защото действително ще видят много силна гимнастика, поне така аз очаквам. Сред българските отбори са представителките на най-добрите ни тимове – Левски, Грация, Левски Илиана, Диляна, Левски Плюс, Тракия, Олимпик, София Спорт, както и Грации от трите старозагорски клуба. От вашия клуб Берое, на кои състезателки залагате най-големи надежди, Стеси Панчева? Да, имайки предвид елита, тези състезателки, които ще се готвят за елит, Стейси Банчева при жените, преди двойки старша Гергана Христова, Магдалена Генчева, Теодора Маринова. Но искам да кажа, че във всички възрасти вече няма слаби състезателки, независимо, че са обявени като Б група, гимнастиката е силна, равностойна, просто въпросът е с уредите. И имаме много малки състезателки. Тоест ние ще се явим с 25 състезателки общо във всички възрасти. Състезанието ще се проведе в Общинска спортна зала Иван Вазов. Срещата от 21-ви кръг на първа професионална лига между отборите на Верея и ЦСКА ще се играе на клубния стадион на Старозагорци Трейс Арена. Двубоят е в събота от 15 часа. Това е официалното решение, след като имаше вариант матчът да бъде преместен на стадион Берое. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече новини в сайта ни zagoranews.bg. Красива вечер от мен!